Здравейте отново, уважаеми. Ще направим един анализ на мерките, които действат в тази ситуация и би трябвало да помагат на бизнеса, а и на хората в продължаващата пандемия от COVID-19. Къде се намираме сега? За това ще говорим с Радосвет Радев от Българската стопанска камара. Здравейте, добро утро. Здравейте. И Пламен Димитров, президент на КНСБ. Добро утро. Здравейте. Вече се отчитат положителните резултати от борбата с коронавируса, отхлабване на мерки и прочее. Можем ли да кажем, че има и доста положителни резултати в икономическата криза, която беше последвана? Да, още от миналата година в Стопанска камера изследваме трите синусоиди в една координатна система, която има вектор време и пари. И това са здравната криза, икономическата криза и политическата криза. На практика първите две започват да затихват. Здравната криза, обикновено в понеделника след уикенда излизат всякакви занижени данни, но за мен твърдия показател е това, че тази нощ имаме само две жертви на COVID, което е рекорд исторически. Тоест здравната криза, можем да кажем с висока степен на сигурност, че си отива. Икономическата криза по някакъв свой собствен начин също започва да отслабва и започват видими са вече някакви симптоми на икономическо оживяване. Разбира се, в момента синусоидата на политическата криза е в възходящо движение. И от тази гледна точка оценката на ситуацията в икономиката е проста. Приключиха голяма част от мерките още в края на март и в края на май. И сега в края на юни приключва и една от най-старите и полезни мерки, която беше запазиме. Тя също приключва дейността си. Усилията, които правим съвместно с социалните партньори, е да артикулираме ясно в комуникацията си с администрацията, че мерките не трябва да бъдат спряни. Да, могат да бъдат видоизменени, могат да бъдат редизайнвани, но в никакъв случай не трябва да бъдат отменени, защото все още и стопанските субекти, и заетостта в България страдат от здравната криза. И въпросът е защо на някои? Защото в крайна сметка казват вече връщаме нормален ритъм и работния процес, и живота като цяло. Защо трябва да продължава да се дават едни пари като подпомагане? Според мен първо да кажа, че икономиката беше ударена поначало асиметрично в всички тези месеци от началото на кризата. Имаше сектори, които пострадаха много малко, които много бързо всъщност започнаха да се възстановяват. През това тримесечие тези сектори върнаха нивата от преди 2020 година. Началото даже са някои от тях и над нивата на 2019 година. И по продажби, и по реализации, и по заетост, ако щете, и по доходи. Заплатите продължават да растат. Ако някой казва, че те намаляват в някои сектори, които са ударените наистина на туризъм. Даже не чак толкова хората беха намалели заради това, че нямаше работа. Транспорта, да, всъщност, ресторантьорството, преработваща промишленост, пътнически въздушен транспорт, също конкретно го кажете, като е много силно пострадат. Там всъщност има нужда от допълнителна подкрепа и може би някои други сектори от преработваща промишленост, които също не са стигнали нивата си още от преди кризата. Като цяло да не забравяме, че около 300 000 работни места и към настоящия момент, към края на май да го кажа така, но и през юни, благодарение на мерката ще към 40, са запазени с подкрепа. Тоест, ако няма подкрепата за фирмите, за хората, най-вероятно част от тези работни места ще бъдат загубени, т.е. ще нарасне безработицата. Тоест, безработицата сега каква е? За това е нужно да продължат мерките. И не, вижте, тя в момента е добра, но с мярката. Нали, тя се върна на доста прилични нива безработицата от преди кризата, кажи речи. Но отново казвам, с 60 към 40, което е основната мярка на пазара на труда и затова ние толкова голям зор дадохме на служебния кабинет да запази мярката под някаква форма. Да, тя ще бъде по-рестриктивна в момента, най-вероятно, както така се разбрахме, ще има два прага, за да се стигне до подкрепата. Двата прага ще бъдат най-вероятно спад на продажби 30% и 40% от предстоящите 20% спрямо от 2019 година в съответния период и ще получи подкрепа при първия случай, когато имаш повече от 30% спад на продажби 50/50 всъщност подкрепа от държавата, а при втория ще запази същото съотношение, когато си повече пострадал от това са туризма, да не ги казвам още неща, секторите имат някои от тях спад и повече от 50% все още, като ги
сложим и ги сравним спрямо миналата година. Така че нужна е тази мярка, нужна е до края на годината, не само за два месеца. Между впрочем, и Европейската комисия, последния съвет европейски, и G7 в уикенда в момента ясно казаха, че в целия свят и в Европа мерките за подкрепа и на бизнеса и на заетостта трябва да продължат поне до края на 2022 година. Тази мярка до края на годината, така да разбирам, и се подкрепи от работодателите. Разбира се, че се подкрепят работодателите, защото действително, ако трябва сега спокойно да оценим с днешна дата историческото подпомагане в България, мерките бяха насочени повече към съхраняване на заетостта, отколкото към съхраняване на компаниите. Примерно, една трета от всички пари, които бяха инвестирани като антикризисни мерки, бяха за защита на ликвидността на компаниите. От друга страна, България е на последно място в общия бюджет на подпомагане на бизнеса си и заетостта. Резултата, за съжаление, е много тъжен, че България на практика след COVID-кризата загуби още повече от конкурентоспособността си спрямо съседи и останалите членове на Европейския съюз. И на практика в момента българският бизнес естествено, че може да приветства всяка смислена подкрепа за неговото развитие. А кредитирането част от решението ли е? Онова, което се предлага като Разбира се, че кредитирането е нещо, което е част от нормалния бизнес цикъл. И ако в възможността да се получат експресно ресурси за ликвидна подкрепа или за оборотни средства в бизнеса при приемлива или, би казал, нарочно направена приемлива цена на финансовия ресурс, във всички случаи това ще оправи ликвидността и на компаниите, и на взаимните задължения, защото там в момента никой не прави изследването каква е нарасналата задлъжнялост между стопанските субекти в България. Ние в момента имаме някакви данни за това, което се случва спрямо стопанските субекти и финансовите институции, но вътре между фирмената задлъжнялост тя расте. И до какво може да доведе тази междуфирмена задлъжнялост? Може да доведе до ефекта на снежната, която се превръща в лавина. Все пак, нека да кажем, че Европейския съюз с своята програма за възстановяване Next Generation EU всъщност даде модела. Там половината пари са за грантове, половината са заеми. Тоест ние, следвайки мерките и дизайна горе-долу, и идеята като послание, би трябвало да следваме същата логика, същата пропорция. Затова и толкова много обърнах внимание на грантовата част, която като че ли служебното правителство искаше да пропусне или да ограничи в някаква степен. И аз смятам, че тя трябва да бъде паралелно и поне толкова развивана, колкото заемата. Естествено, че заемите имат място, такива каквито ги предават в момента, лесни, бързи, без обезпечение, но те са за тези фирми, които споменахме преди малко, че вече излизат от кризата. А те, с които всъщност са все още потънали, те не мислят да вземат заем в момента. Те искат подкрепа, за да могат да се възстановят. И затова казвам, че освен тази мерка ще към 40, сигурно трябва да се мислят след изборите и нови мерки, грантови схеми, които да подкрепят фирмите, техната ликвидност и, ако щете, фиксираните им разходи за тези, които са още повече пострадали. Но философията от тук нататък такава ли трябва да бъде? По-малко субекти, по-малко хора, но с повече пари да бъдат подкрепени, или повече, по-голяма база да има, но макар и с по-малко средства? Вижте, ако стъпим на отношенията с европейското финансиране и България, на практика ние в момента имаме 3-годишна програма, която е за бързата реакция срещу COVID-кризата. Така да речи Национален план за устойчивост и развитие. Той на практика корелира с икономиката на България от миналото. Защото в него са сложени модели, които са се случвали до сега и респективно оттам се е стигнало до извода, че тук имаме нужда от такава и такава и такава подкрепа. Оперативните програми, които започват да действат от 21 до 27 година, според мен трябва да бъдат използвани, за да се създаде икономиката на България на бъдещето. Защото колкото и да е неприятно да го признаем, ние продължаваме да имаме тук, в нашата страна, икономика на миналото. С ниска добавена стойност, с ниските заплати за работниците, с продукт, който не може да бъде конкурентоспособен на световните пазари. Ние не можахме да модернизираме икономиката си. И сега имаме историческия шанс, защото някой път и най-тежката криза ти дава
възможността да създадеш новото, да направиш прогресивното, да направиш модерното. И затова винаги ние сме твърдяли, че бизнеса няма нужда от държава, която да му изкарва парите, но бизнеса има нужда от интелигентно менажиране на държавата, което да създаде условията, за да направим печеливш и модерен българския бизнес. Менажиране да. На държавата, но сега в предизборната ситуация всички говорят. Аз за това ви казах за третата. Всички обещават и по-високи пенсии, и заплати, даване на бизнес и така нататък. Това обаче... Не може да се обещава нещо, което не е изкарано. Сигурно е, че всъщност България е в ситуация безпрецедентна, бих казал. Тези над 50 милиарда грантове, които имаме по всички възможни линии, и още около 10 милиарда заеми, които при това ниско лихвени са достъпни за България следващите 7-8 години. Безпрецедентно, наистина. Това е, да кажа така, още един годишен бюджет, целия. Нали? 52 милиарда в момента е бюджета на България. Толкова имаме възможност тези години допълнително да похарчим за модернизация, за зелени, за дигитална трансформация. Тоест нещо безпрецедентно. И ако го пропуснем, всъщност няма да има втори шанс. Така че съм съгласен, че сега е шанса да променим структурно нашата икономика, да я позиционираме в нови ниши, които са с по-висока добавена стойност, и българските работници да имат шанса наистина за тези заплати, за които ние говорим. И ние казваме простичко. Последните 10 години, хубави и лоши, средната заплата порасна два пъти. Тоест, увеличи двойно. Нека в следващите 7, 8, 10 години да стане поне същото. Тоест, от сегашните 1500 в 25-та година да имаме 2400 заплата, пък 27-28 да стигнем около 3000. Тоест нещо, което сме показали, и ако наистина брутният продукт расте по-бързо от досега, заради тези ресурси, които казахме, като се влагат, дай Боже, по-добре и по-ефективно, няма никаква пречка това да се случи, заплатите да растат с 10-12% ежегодно и да стигнем тези нива. И тогава се надяваме и демографския проблем да почне да се решава, тъй като ясно е, че това ще бъде силно мотивиращ фактор да остават младите българи, а не да напускат. Административното увеличаване на минимална заплата, работодателите винаги имат особено. Винаги, разбира се, сме против. Винаги това няма да се промени, защото разбирането е много просто. Увеличаването на възнаграждението на работещите хора трябва да бъде въз основа на ръста на тяхната производителност. И когато, примерно, производителността на труда се увеличила с 0,5%, заплатите се увеличават с 7,7%, нали, разбирате, че тази диспропорция трябва да я поеме някой. И тъй като този някой е единствено бизнес, защото той трябва да плати и заплати, трябва да плати и данъци, за да може, в крайна сметка, да ги има тия 52 милиарда, за да може държавата щедро да ги харчи. Някъде трябва да има разум в това нещо. И според мен, едни от простите неща, които могат да се направят, е държавата да се отърве от всичките си държавни компании. Защото те са безумен доказателство за неспособността да бъдат управлявани добре. Всички. Абсолютно всички. Включително и Банката за развитие трябва да бъде продадена веднага. Включително и Българската агенция за експортно застраховане трябва да бъде продадена веднага. България не трябва да остане нито едно държавно предприятие, защото държавните предприятия са генератор на лош менеджмент и изключително ниска доходност за обществото. Не за в крайна сметка собственик сме всички ние на тези компании. В този момент се създават нови държавни компании. Та не беше държавна петролна компания, та не беше... Сега ги научаваме какви чудовищни разпоредители има в стопанството, които са държавна собственост, безконтролни, с ниска ефективност на управлението. Разбира се, няма да се съгласа с това, което казва господин Радев. Добре, очевидно е, че в кризата всъщност имаме ясни знаци и в Европа, пък и в света, че държавата се връща всъщност и се връща с многото си функции и като регулатор, и като инвеститори, и като източник от последна инстанция за спаси частния бизнес. И това се случи и в банковия сектор, който беше финансовата криза. Случва се и сега в момента с всички тези мерки, за които говорим. Така че нека си държавата да я гледаме като нещо лошо, според мен е вредно и най-малкото невярно. В икономиката държавата има ограничени функции, говоря вече като оператор, и тя в момента и в България е не повече от 20% държавно и общинско. Всичко останало е частно. Така че аз не виждам на къде повече всъщност. Той баланс е добър според нашите оценки и той трябва да бъде запазен. Естествено, трябва да се подобрява ефективността на управлението, както в държавния, така и в частния сектор, тъй като и там има доста неефективности. Това много с лесно око може да се види, тъй като конкретни предприятия в частния сектор, които би трябвало да бъдат по-конкурентни, не са поради неефективни разходи също, всъщност, освен че и в държавните могат да бъдат намерени подобни. Аз искам да кажа само, че през данъчното облагане всъщност също можем да намерим по-голяма справедливост, и това е нашия анонс към фирмите в момента, извинявам се, към партиите.
в момента преди изборите. Всъщност ние отдавна заявяваме, че трябва да се ребалансира модела на облагане в България, така че не да се повишават данъците, бързам да кажа веднага, а да се преструктурира данъците, така че наистина да плащаме по-справедливо и работещите, и бизнеса, и съответно като цяло всички ние пък през данъка, който е косвения на потреблението, който трябва да бъде намален на 15%. Нашата философия е проста. 15-15-15. Опростяваме данъчната система. Г7 казаха вчера всъщност и Международния валутен фонд, че международният корпоративен данък минималният трябва да стане 15% и ще стане това. Щом идва от Съединените щати и от Г7, най-вероятно ще стане, въпрос на време всъщност това се случи. Не казвам дали е добро или лошо, но като казваме, че бизнеса... Довършвам само. Като казваме, че бизнеса плаща всъщност данъка, нека да видим данъчните постъпления в нашата хазна, да видим, че 80% от данъчните постъпления от косвени данъци. Това е облагане на потреблението. Това не е облагане на бизнеса всъщност. Данък печалба, всъщност корпоративен данък, като стойност от общите данъчни приходи е най-малко. Така че, когато казваме кой какво плаща, това, че го внася бизнеса, моя данък и вашия данък, то не значи, че го плаща. Това е моя данък. Категорично против. Смятам, че България абсолютно не е готова за това нещо. Предложението 15-15-15 последното закопаване на... Това е последната лопата върху гроба на българската икономика. И ще ви кажа защо. В личните данъци от 10% да се качиш на 15-50% ръст на плащането на най-бедни. Това се налага минимум си, Радев. Това не изпускаме. Корпоративният данък, качването от 10% на 15% на корпоративния данък поставя 7 държави от Европейския съюз с по-привилегирована данъчна скала за облагане на корпоративни данъци. Ирландия, Кипър, да не ги изброявам всичките, но те са от 10 до 12-13%, да не говоря, че има държави с нулеви данъчни ставки върху корпоративния данък. И косвеният данък, 15%, той е изключително несправедлив към онези, които имат по-малко доходи. Защото 20% данък върху добавената стойност облага потреблението на онези, които потребяват скъпите неща. Бедният човек влиза два пъти в магазина. Богатия влиза 20 пъти. Може ли да пусне какво предлагаме? Тъй като нещо се казва различно. Аз не предлагам това. Аз категорично възразявам, значи някаква фиксация на 15-15-15. Нека да запазим 10-10 като посък. Не облагаме и минимум в размер на минималната работна заплата. Всъщност изважда точно те с ниските доходи да не плащат високи данъци върху доходите си. До 2500 лева заплата с необлагаем минимум равен на минималната работна заплата и 15% ставка, хората не само, че не губят, печелят от разполагаеми си доход. На 2500 лева през данъка върху доходите малко могат да загубят, но през потреблението, както казва Симия Усин Радев, нали, с намалената ставка на ДДС, те ще спечелят, тъй като ще имат по-ниска ставка върху тяхното потребление, което е по-голямо, тъй като получават по-голям доход. Така че нашата данъчна реформа е доста балансирана. Тя дава глътка въздух и за нискодоходните, за среднодоходните и за високодоходните. Аз се сложа, че сметките са различни работодатели и синдикати. И това е нормално. Може би ще има някъде пресечна точка между двете неща. Значи, осъзнаването на историческия момент, в който водим този разговор, предпоставя в момента смелостта да се вземат трудни, но важни решения. България, самоцитирам се, последното убежище на диктатурата на пролетарията е кодекса на труда. В момента България има нужда от ясни десни мерки. Либерализация на договорните отношения. Свободата на предприемача да освободи некадърника, а да не бъде защитаван. 52 основания има да бъде на работника. В момента в същия този кодекс на труда, който бил не знам какво. Айде кажи ми колко от тях са спечели делата си, работодателите си спечели. Европейската комисия даде много ясно оценка на нашето трудово законодателство и то е добро. Отговаря на всички директиви, всички регламенти, както и на международните конвенции на МОД. Така че не знам какво убежище е, но е добро. Ниската конкурентоспособност на българската икономика се гарантира точно от това. Не лежи там. Ниската лежи в корупцията и в неефективността на бизнеса и на неговия менеджмент, който вие казвате в ваше изследване, че е с доста по-ниско образование, съжаление, самия менеджмент. Без сега го каза, нали, че няма достатъчно знания и умения. Няма. Ама това не е, защото е по-пречко кодекса. Нали, а менеджмента трябва повече да може. Затова става дума. Ами, благодаря ви, господа. Ще прекъсна тук този разговор. Както казах, той стана интересен и в самия финал. Затова го оставям с продължение. Но вижте колко хубаво е поне да се говорим за някакви политики и реформи, а вече не толкова за криза. Идва един друг хоризонт. Надявам. Добре, политиците да почнат да говорят за всички тези неща, които хората чакат да чуят. Добре, да очакваме политиците да разберат какъв е смисъл на българската икономика. Благодаря ви за този разговор.